Здравейте! Днес ще говорим за спортна тема за любителите на футбола и почитателите на професионалния футболен клуб ЦСКА 1948 година АД или по-накратко ЦСКА София. Това е един от най-успешните футболни клубове в България, който има редица спортни постижения на национално и световно ниво, както и стотици трофеи. ЦСКА има своите традиции във футбола, волейбол, баскетбол и много други спортове. Тук ще се спрем върху футболния отбор на армейците, както е прозвището на 30 и няколко пъти шампиона на България. Един от основните успехи на ЦСКА през неговата дългогодишна история е публиката на червените, която всъщност е базовата целева група на маркетинга на ЦСКА. Публиката е може би най-големият актив на клуба от парк Борисова градина. В последните години лошият маркетинг или по-скоро липсата на такъв от страна на ръководството на червените настройва привържениците им срещу тях и те значително намаляват своята подкрепа на стадиона. Не посещават голяма част от домакинските футболни срещи на тима в София на стадион Българска армия. От няколко месеца своята подкрепа са преустановили и така наречените организирани фенове на ЦСКА, именно заради влошената или липсваща комуникация от ръководството към привържениците. От 2016 година футболен клуб ЦСКА развива специфична трансферна политика, включваща вземане на състезатели без пари, развиването им в отбора, след това продаването им в други чуждестранни отбори за 2-3 или повече милиона евро. Пробивите и успешното участие в европейските клубни турнири в последните няколко години също носят много добри приходи в касата на клуба. Тези два фактора водят до това, че футболен клуб ЦСКА се самоиздържа почти на 100% по думите на мажоритарния собственик на клуба Гриша Ганчев в интервю за предаването 120 минути преди около година. Къде обаче остават феновете? Те са абсолютно пренебрегнати от страна на ръководството на клуба, а те са основната си движеща сила за мощта и популярността на един от най-успешните футболни клубове в България. Маркетингът е едно от основните пера в бюджета на съвременните европейски футболни клубове с основна насоченост към привържениците на даден отбор, но и към други целеви групи, които могат да се присъединят към фенската маса. Това направление в ЦСКА е много лошо менажирано и на моменти дори липсва. Комуникация с привържениците, осигуряване на разнообразни артикули, абонаментни карти за клуба, организация на различни събития, поддържане на актуален и достоверен официален сайт на клуба. Изключително недобрият маркетингов менеджмент от страна на ръководството на футболен клуб ЦСКА се потвърждава и посочва от редица футболни специалисти, спортни журналисти и анализатори, които коментират затвореното поведение на собствениците и оперативното ръководство на клуба, които не разкриват почти никаква информация или новини около отбора и какво се случва в него. Най-голямото доказателство за недобрия на момент и липсващ маркетинг са самите привърженици на отбора, които открито и под всякакви форми заявяват, че това е недопустимо за клуб от такъв мащаб, и това ги отблъсква още повече от любимия им отбор, като прибавим и слабата игра на тима. Практиката на големите отбори на европейско и световно ниво е да са напълно отворени и да комуникират постоянно не само със своите привърженици под различни форми, но и към всички останали. Управлението на толкова големи фенски маси допринася още повече за мощта на въпросните футболни клубове. Целта ни тук е да разкрием кои събития и лоши практики на футболен клуб ЦСКА през последните години водят до голямото недоволство на привържениците на армейците, сега, което е доказателство за липсата на адекватна маркетингова стратегия и успешни комуникационни кампании на управителите на клуба от Борисовата градина. Първият случай това е на успешната кампания с акциите през 2014-2015. Финансовото състояние на многократните шампиони на България се внушава непрекъснато от началото на новия век и задълженията на клуба се трупат през тези години достигат почти 35 милиона лева. През 2014 година мажоритарен собственик на ЦСКА Александър Томов, който прекарва своя втори период начало на червените от ЦСКА.
ЦСК е убедителен лидер в българското първенство след първата половина на шампионата, но през пролетта катаклизмите по високите етажи на управлението на клуба се отразяват и на спортните му резултати. 11 срещи без победа и отбелязано попадение. По този начин отборът се срива до крайното пето място в класирането, което разярява привържениците. Финансовата криза се задълбочава все повече. Клубът е сериозен длъжник на Националната агенция по приходите, редича бивши футболисти и треньори, футболни агенти и други служители на клуба. Футболен клуб ЦСКА е пред фалит и съвсем скоро това става известно на всички. Мажоритарният собственик Александър Томов решава да започне продажба на акции на клуба през 2014 година, надявайки се, че голяма част от привържениците на армейците ще си закупят такива и с приходите биха погасили голяма част от огромните задължения. Идеята феновете да станат мажоритарен собственик на клуба обаче не се оказва съвсем сполучлива, защото малко от тях се добиват ценните книжа поради ниската степеност на осведоменост и информираност, каква точно е целта на този иначе добър ход на Томов. По-късно продажбата бива спряна и обявена за несполучлива. Тя продължава до 2015 година. Многомилионните задължения на клуба не са намалени, а дори излизат още нови, което утежнява съществуването на търговското дружество, под което е регистриран футболен клуб ЦСКА. Но успехът с акциите се дължи на много причини. Първата от тях е, че кампанията не е широко разпространена сред обществото и най-вече сред привържениците на армейците, въпреки че е оповестена в почти всички спортни медии. Следователно на лице е слаба и неефективна информационна кампания. Оскъдна информация относно начина, по който могат да закупят и бъдат закупени акции, да тяхната стойност за определена бройка, както и много други важни детайли. Местата, откъдето могат да бъдат закупени ценните книжа от феновете, също са оскъдни. Стадион Българска армия в София и някои от банките в страната. Това е друга от причините за провала на тази информационна кампания. Много от феновете на ЦСКА от провинцията, там червените имат много свои привърженици, споделят своето разочарование, че от клуба не са изпратили свои хора в различни градове, за да организират срещи на живо с тях и да обяснят по-подробно за кампанията с акциите, както и да продават такива на място, което би улеснило доста и повече възрастни хора, които не са толкова мобилни. Допълнителното стимулиране на почитателите на ЦСКА би било срещу закупуването на акции да бъдат раздавани безплатни билети за следващия матч на отбора, което със сигурност би довело до по-голям зрителски интерес и по-голяма подкрепа на стадиона. Не се вижда как може да бъде избегнат наближаващия фалит, но в средата на 2015 година едноличен собственик на клуба, по-късно и мажоритарен такъв, става бизнесменът Гриша Ганчев, който предлага така нареченото оздравяване на старото дружество и подетапно изчистване на натрупаните дългове. Другият вариант, който предлага Ганчев за ЦСКА, е фалит и поемане по нов път на чисто чрез придобиване на футболен лиценз на друг клуб. На официална среща на стадион Българска армия между новия собственик и привържениците на един от най-успешните футболни отбори у нас, вторите избират варианта клубът да бъде оздравен чрез специален оздравителен план за тази цел. Но година по-късно, през 2016-та, Гриша Ганчев създава нов клуб, който взема лиценза на друг отбор, който се състезава в елитната ни футболна дивизия. По този начин бизнесменът пренебрегва волята на феновете и прибягва до алтернативния начин за спасение на ЦСКА. Все пак той плаща близо 8 милиона лева на НАП, който е най-големия кредитор на столичния грант и придобива запорираната емблема на автентичния ЦСКА и всичките му активи. История, трофеи и успехи, без да наследява пасивите или задълженията на старото дружество. Това води със себе си голямо разделение сред червената общественост, особено след създаването на втори клуб с името ЦСКА 1948 от друг богат и влиятелен бизнесмен. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!